След скорошното събитие Met Gala, социалните мрежи се забъркаха във вълна от коментари и конспирации, като мнозина се запитаха дали не сме влезли в света на The Hunger Games в реалния живот. Причината за това сравнение произлиза от екстравагантните облекла, носени от известните личности на събитието, които напомнят за стила и атмосферата на филма. Неизбежно, впечатлението е подсилено и от факта, че някои от тези облекла буквално вземат вдъхновението от костюмите от филма. Освен това, разкритието, че участието на Met Gala изисква закупуване на билет на стойност $75,000, предизвика вълна от отвращение. Мнозина се запитаха как може животът да е толкова скъп, като много хора се борят с финансови затруднения и безработица. Скандалът, породен от участието на известни личности в Met Gala, предизвика не само възмущение, но и решителност за действие. След като видяха поведението на тези знаменитости, мнозина решиха, че ще ги отпоследват и блокират в социалните мрежи. Тази вълна на негативно настроение и критика се разпространи и в TikTok, където потребителите започнаха да споделят съобщения за прекратяване на следването на известните личности. Известни инфлуенсъри, а към тях и знаменитости като Doja Cat, семейство Кардашиан, Лизо, Бибър и много други започнаха да губят своите последователи в резултат на тази яростна вълна. Тази съпоставка с The Hunger Games възникна не само поради визуалните сходства, но и поради усещането за несправедливост и неравенство в света около нас. Времето ще покаже дали това е само едно мимолетно въображение или реалността наистина наподобява филмовия свят. Какво мислите за тази съпоставка?